с будизма се пренася и в Япония. И както с хартията, така и с тая техника, гравюрата на дърво, попадайки в Япония, претърпява разцвет и както всеки от тия технологии, които знаем, попадат в Япония, се превръщат в нещо далеч по-развито. И затова техниката, която иначе японски се нарича Укиё-е, сложно и трудно запомнящо си име, в Европа и в България се е превърнало просто в японска гравюра, като нарицателно за всички творби, създадени по този метод и отпечатане. Самата колекция попада в Силистра след жеста на колегата художник от Силистра, Мирчо Яковлев, който специализира в Китай и след завръщането си през 1971 година дарява своята колекция, която е успял да придобие в Китай, на художествена галерия Силистра. И слава Богу, след този жест имаме възможност, както ние, така и в много градове, където тя е гостувала и предполагам ще гостува, да се насладим на това изкуство. Самата колекция е достатъчно камерна, но представителна за този тип японско изкуство и ни дава възможност да се докоснем малко или много до многовековната традиция, изкуство на изтока и на Япония в частност, като самата гравюра претърпява, както казах, на разцвет през 17, 18, 19 век и паралелно развивайки се паралелно в Европа се развива също така гравюрата, но докато в Европа запазва своята черно-бяла изразност, в Япония, както забелязвате, гравюрата се характеризира и така първата отличителна черта е много, много изящната цветност, с която се изработи. Тази цветност се постига също технологично достатъчно трудно, тъй като освен черната рисуваща линия, която се гравира върху дървената дъска, всеки един от цветовете се изработва също на отделна дървена дъска и след това майсторството на печатаря е да припасне всички тези цветове до крайния резултат на завършеното произведение. Целият труд е, както е видно, достатъчно така сложен. Работи се от четирима различни човека. Авторът, художника, който създава самата рисунка, самият гравьор, който изрязва всичките тези цветове и всички тези дъски.